От сърце към теб, от църква Мисия в Христос. Ние носим име, което е повече от думи. То е живата мисия, която Бог ни е поверил. Мисия в Христос означава да споделяме радостната вест, че Исус Христос е Господ, който умря на кръста за теб и за мен и възкръсна на третия ден за нов живот и надежда. Исус Христос е същият вчера, днес и вовеки. Евреи 13:8. Тази мисия е за всеки, който търси смисъл, за всеки, който се нуждае от прошка и за всеки, който желае ново начало. Ние вярваме в силата на Неговата любов и искаме да я споделим с теб. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине никой, който вярва в Него, а да има вечен живот. Йоан 3:16. Нека заедно да вървим по пътя на вярата, да се подкрепяме и да растем в Христовата любов. Очакваме те с отворено сърце. Всяка неделя от 11 часа, Телплац 16А, 47051, Дуйсбург. Ела при мен всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Матей 11:28. Така че днес искам да отворите с мен в Данаил, пророк Данаил, 5 глава. Искам да ви говоря за пророк Данаил, за това, което той направи точно в този важен етап и момент, когато най-много имаше нужда от него. Ще ви помоля да не се движите много, да седнете вече, да се настанявате и да слушате, ако е възможно. Амин. Пророк Даниел, 5 глава. Кой е пророкът? Пророкът е евреин, който беше взет от Ерусалим като младеж от цар Навуходоносор. Цар Навуходоносор влиза в Ерусалим и ограбва целия град, разрушава целия град и взима децата и юношите, младежите, младите хора и ги взима плен при себе си. От всички тези хора той избира няколко души да влезнат при него в неговото царство, в училище. Там влиза Данаил, Седрах, Месах и Авдинаго. И докато стоят в царството на цар Навуходоносор в Персия, те започват да търсят своя Бог в чужда земя, в чужд град, след чужди хора. Те не си оставят своя Бог. И царят казва: искам да направя нещо за всички младежи. Даваше царят най-добрата храна, за всички най-добрата храна. Данаил, Седрах, Месах и Авдинаго не поиска храната. Поиска зеленчуци, плодове и каза: нищо друго не е нужно да ядем. Цар Навуходоносор се очуди и каза: как е възможно? Началникът каза: няма шанс, ако вие не ядете и излизате пред царя по такъв начин, по такава физиономия, аз ще изгубя живота си. Той каза да ви дам най-доброто месо, да ви дам най-добрата напитки, води, най-добрите сокове. Иска ви той да бъдете пълноценни. Ако ти не ядеш, ти няма да си пълноценен. Данаил каза: не, искам да ям това, което аз ти казвам. И ако ми дадеш това, ти ще видиш какво ще стане след това. Гарантирам ти. Тогава царят каза: окей,
и започна да ги храни с онова, което те пожелаха. И дойде момент, когато те са излезнали пред царя. И когато царят ги видя, поговори с тях, разпита, видя се, че тези 4 са различни от всички останали. И царя каза: окей, избирам тези мъже да останат, защото в тях видях мъдрост, в тях видях дух, в тях видях искреност. И позволиха на Данаил, Седрах и Месах да останат в царството на Господа. Но няма да говоря за цар Навуходоносор, а за неговия син. Искам да четем в Данаил 5 глава, много интересна история. Това много ме трогна и вярвам ще трогне и вас тази вечер. Първи стих казва така: а Валтасар даде голям пир на 1000 от големците си. Това е синът на царя, наречен Валтасар. Синът на цар Навуходоносор. Чуйте. А цар Валтасар даде голем пир на 1000 от големците си и пиеше вино пред 1000-та. Докато вкусваше от виното, Валтасар заповяда да донесат златните и сребърните съдове, които баща му Навуходоносор беше задигнал от храма, който бе в Ерусалим, за да пият с тях царете и големците му, жените му и наложниците му. Тогава донесоха златните съдове, които бяха задигнати от храма на Божия дом, който бе в Ерусалим, и с тях пиеха царят и големците му, жените му и наложниците му, пиеха вино и хвалиха златните, сребърните, медните, желязните, дървените и каменните богове. В същия час, чуйте сега, в същия час тогава изгледът на лицето на царя се измени и мислите му го смутиха, така че ставите на кръста му се разхлабиха и коленята му се заудряха едно от други. Завика царят силно, доведете гледачите, халдейците и астролозите. И царят каза на вавилонските мъдреци: който прочете това писмо и ми обясни значението му, ще бъде облечен в багрина, златна огърлица, багреница, златна огърлица, ще се окачи около шията му и ще бъде един от 3, които ще владеят царството. Казва, който ще чете. И тъй влязоха всички царски мъдреци, но не можаха да прочетат написането, нито да обяснят на царя значението му. Тогава цар Валтасар се смути много. Изгледът на лицето му се измени и големците му се смаяха. Поради думите на царя и големците му поради думите на царя и на големците му, царицата влезе в залата за пирование и каза: царю, да си жив до века, да не те смущават
мислите, нито да се изменя лицето ти. Чуйте сега интересното. Чета ви цялото, за да хващате историята. Чуйте сега тук. Малко да разкажа, че няма да хващате сега интересното. Царят събира своите приятели на голямо угощение, на голям пир, на голям празник, на голяма вечеря. Излезна, застана пред народа си. 4 глава назад казва, че той излезна на терасата си и показа цялото си богатство на своите приятели царе. Каза, погледнете какво имам. Погледнете какво притежавам. Погледнете тази земя, погледнете тези знания, погледнете тези къщи, погледнете тези палати, погледнете тази градина, погледнете оградата, погледнете вратите, които имам. Погледнете всичко, което имам. Той започна да се похвали с това, което има. Започна да се похвали с това, което има. А в 1 глава, във 2 глава, баща му направи същото. Той се похвали. Похвали се с това, което има. Похвали се с това, което притежава. Похвали се с това, което Бог му даде. Баща му същият каза, вижте това, което имам. Всичко е мое. Аз съм единственият цар на планета Земя с тези възможности. И даже той направи, знаете ли какво? Образ, свой образ, и го постави на най-високото място и каза, всичко, което слуша, всеки, който слуша тъпана, кимвала, всеки един звук, нека падне и нека се поклони на този образ. Където и да е той, баща му. И дойде време и той да се похвали. Искам да хващате, за да виждате, че понякога имаме наследствени проблеми. Понякога имаме наследствени проклятия. Понякога носим духа на баща си, духа на майка си, духа на дядо си. Понякога носим духа на онова, което те са направили. Дядо ми, баща ми и аз го правя. Бащата се похвали. И знаете ли какво се случи? Бог дойде при бащата и му каза, аз ще отнема царството от тебе, но не само това. Ще те направя да ядеш с животните на едно. За определено време ти ще живееш като животно, ще се храниш с трева, космите ти ще растат, ногтите ти ще растат, дъждът ще падне върху теб и разлика няма да имаш между животно и тебе, разлика не ще има. Докато не разпознаеш, че аз съм Бог, който издига царе и който сваля царе. И че аз съм Бог над всичко. И знаете ли, от мига, когато Бог каза това слово, бащата падна и отиде и живя като животните за определено време. Сина погледна, сина знаеше, защото той през това време носи отговорността. Но научи ли се нещо сина? Нищо не се научи. Сега искам да ви кажа тук нещо много важно. Много хора падат по същото нещо, издигат къщите си,
някои хора в моя град има уникални къщи. Скъпи до 1 000 000. Имаме къщи, които струват 1 000 000. Но знаете ли какво се случва? Тези хора издигнаха паметници. Както цар Навуходоносор, бащата на Валтасар, издигна своя образ. Направи себе си като статуя. А тези хора са издигнали къщите си като паметници, преобраз като него. И знаете ли какво? Тези хора седат, има хора, седат срещу къщата си и гледат къщата си. Седат срещу къщата си и гледат къщата си. Наслаждават се на това, което имат. И знаете ли какъв е проблема? Когато ти се наслаждаваш много на гледката, която ти присъздаваш, ти губиш какво? Губиш фокуса си към онова, което е над всичко, което ти имаш. Спираш да поглеждаш към Господа. Спираш да виждаш, че Той те е благословил, за да имаш тази гледка. Спираш да виждаш това, което Той ти е дал, за да постигнеш тази гледка. Забравил си откъде си тръгнал. Забравил си моментите, в които страдаше, моментите, през които трудности минаваше. Той е бил до тебе, когато спеше на палатка, в парка. Той е бил до тебе. Той те е пазил. След това, когато от палатка си минал на каравана, Той е бил с тебе там, Той те е пазил. След години от каравана си минал в един хангар чупен, някоя къща, която е чупена, изоставена, влезнал си там да живееш и работиш през това време, не плащаш, влизаш и живееш там в тази чупена къща. Той е бил с тебе. Той е бил там с тебе. След това от този хангар, от тази чупена къща си влезнал на квартира. Хайде, няма да кажа квартира. Влезнал си в хангара на социала, социала ти даде едно общежитие, влезнал си там да живееш и през това време Бог е бил с тебе. След този хангар ти си взе квартира и влезна в квартира и започна да живееш и Бог е бил с тебе в тази квартира. И ти през всички тези години на процес си събрал финанси и се прибра и си направи дом. Слава на Бога за това! Но въпросът е, ти можеш да изгубиш фокуса си, както цар Навуходоносор изгуби фокуса си. От това да бъде цар, той буквално каза, аз вече не съм цар, а аз съм Бог. Бог. И знаете ли, много от хората днеска падат под проклятие на идолопоклонство. Не да отидеш в друга църква, т.е. на друга религия. Много хора бъркат идолопоклонството да отида в православна църква, да запаля. Не, брат, аз не съм православен. Аз не съм католик. Аз не съм мюсюлманин. Аз не съм инду. Не, ти не си. Но ти си издигна паметник, което е по-лошо от това. Паметник, който стоиш пред него и гледаш паметника и казваш, вау, Господи, какво имам? И когато ти се наслаждаваш на това, което имаш, автоматически поставяш Бог на заден план. И знаете ли какво се случва след това? Радостта излиза от човека. И идва словото, свирихме ви, не се радвахте. Пеехме ви, не сте пяли. Плачехме, не плачехте. Канихме ви на сватба, не сте дошли. Защо?
Защото паметниците са издигнати пред очите ви. И жалкото на всичко това, знаете ли как хората помниха цар Навуходоносор? Чрез неговия паметник. Образът му. Знаеш ли как помнят хората днес тези хора, които имат паметници? Издигнаха къщите си, автомобилите си, финансите си, някои децата си, повече от самия Бог. Знаете ли как? Бог ги вижда и хората, знаете ли как ги помнят? Когато те си отиват. Интересното на всичко това е, че тези хора никога не са се зарадвали на домовете си. Тоест няма да имат време да се радват, защото докато ги строят, те умират. Или в Европа и ги носят за определени минути в тяхния дом, или те си отиват в България вече болни, стари и умират в тези домове. Нито са използвали кухните си, нито мебелите си, нито климатиците си, нито това, дето поставят за зимата. Как му казват? Водната риза. Парното. Не можаха да го използват, защото никога не бяха в България зимата. И докато те мислят, че постигнаха, те умират. Умират. И знаете ли как ги помнят хората? Как ще ги припомнят, даже как им казват? Като гледат какво паметника. Гледайки паметника, казват: о, този паметник иди на кой, иди си на кой. За жалост той вече не е жив. Не е жив. Защо? Защото той си замина. Вижте, аз не говоря против да имаш къща, автомобил, финанси. Аз говоря против това да издигнеш тези материални неща повече от Христос. Ако ти издигаш тези неща повече от Христос, искам да ти кажа, че ти ще паднеш и никога няма да се наслаждаваш на това, което ти имаш. Ти имай, ти успявай, ти издигни паметници, но нека Исус Христос да бъде над всяко едно твое постижение. И когато виждаш постижението си, да кажеш: Исус Христос ме благослови, аз съм тук, защото това благословение е Господно. Благодарение на Господа аз съм това, което съм и това, което имам. А относно за радостта, ако те канят на сватба, бе, яш, пи, играй и се радвай. Свидят духовна сватба, не играеш. Свидят уникален оркестър с уникален водещ, пак не играеш. Духовно 5 човека пеят. След това, на следващия ден, уникален оркестър с водещ, с какво ли не шоу, пак не играеш. Тогава къде е проблема? Проблема е, че ти си станал какво? Бог. Както цар Навуходоносор. Когато мисли себе си повече от другия човек, ти ставаш Бог. Той има едно, аз имам 2. Той има 2 етажа, ти имаш 3 етажа, ти имаш 5 апартамент, ти имаш много. И вече когато даденият човек те кани на сватбата си, ти не играеш, ти не се радваш. Защо? Защото ти го виждаш на много ниска категория. Ти виждаш човека нищо пред себе си. И ти не му се радваш. Не се радваш за булката, не се радваш за младоженица. Казват: ръкопляскаме за булката. Да, ама никой не ръкопляска за младоженците. Защо? Изгуби любовта. Изгуби какво? Радостта.
която Христос ти даде. От мига, когато губиш радостта, това означава, че ти стана повече от всички. Цар Навуходоносор падна. Синът му нищо не разбра от грешките на баща си. Защо ви говоря това? Да се учите от грешките на тези хора, които са паднали. И в бъдеще, ако имате нещо, да не падете в това нещо. Да не паднете. Нищо да не ви кара да мислите, че сте повече от другия човек. Колкото и да си успешен, бъди си това, което си. Аз помня преди 30 години тичахме, когато идваше булка, чакахме 5 часа да дойде от фризьорството и всички тичахме зад колата до палатката, да видиме булката. Сега хората са изгубили интерес от булките, от украсите на невястата. Така е и в духовен смисъл. Много хора са губили фокуса си от църквата. Много хора са в църквата, но всъщност духът им, сърцето им, душата им не е в църквата, не е в невястата. Много хора мислят, че са невяста, много хора мислят, че са част от невястата, но всъщност те не са. Защо не са част от невястата? Защото те са тук, но сърцето им принадлежи на паметника. Сърцето им принадлежи на това, което те имат, на онова, което те притежават, на онова, което те са. И за това какво се случва? Те са в църква, те ръкопляскат, те пеят, те викат, но всъщност вътре са сухи кости, варосани гробници. Да бъде, защото е така. Защо е така? Защото няма Христос в сърцето. А къде е Христос, пасторе? В устата. Слава на Бога! Сега нова мода. Я ми хвърли тубичката. Или чакай да видят, имам. Бира в ръка, или каквото и да е там. Нали, когато камерата се обръща, лайв сме. На лайв сме, да. Чупсак. Бог да благослови младото семейство, живи здрави да са, не знам си какво, Божията ръка, Бог да... Тук имат или бира, или нещо друго. Така. Братя, слава да бъде на Господа. Ама не така по този начин. Кажи живи здрав, кажи нещо, обясни, кажи не. Не Бог! Бог не е тук така с ръка. Какво правиха те? Изкараха приборите на кое? На храма на Господа. Приборите са докарали и са взели в ръката приборите. Искам да хващате това слово. Максимално ще се опитам да обясня. Взеха приборите на Бога и направиха на здравица с тях да пият. Ти не можеш с една ръка да държиш ракия или бира, а с другата ръка да казваш благославям, живи здрав, Бог това, Бог онова, Бог. Не дей! Това е проблем. Това е голям проблем. И те поставят Бог в един такъв пир. Представете си, в една компания, в едно нещо, те поставят Бог центъра на това нещо. Не става така. Бог се говори в църква, Бог се говори в общение, в група, Бог се говори на домашна група, Бог се говори, когато сме събрани някъде. Бог се говори, когато Бог ти изпраща през едни такива хора и ти трябва да говориш. Но сега ядеш, пиеш и някой те пуска лайф и ти държиш бирата и благославяш. Според теб това благословение ли е? Това не е благословение. Това е направо проклятие. Защо? Не е времето и не е мястото. Ти не можеш да благославяш с чаша бира в ръка. Абсурд! Вижте какво се случва. Сина видя грешките на баща си, но нищо не се научи.
Ние трябва да се учиме от грешките на хората. Чуйте 11 стих. Има човек в царството ти, в когото е духът на святия Бог. И в дните на бащите ти, в него се намериха какво? Светлина. Правило номер 1. Приятели, братя, сестри, Божии последователи. Ако има човек пълен с Божия дух, браво, Лео, свири малко, брадър, айде и барабаниста да седне. Ако има, вижте, искам да различаваме едното и другото. Вижте какво казва тя. Има човек в царството ти. Намали ми малко микрофона, че не мога да викам. Аз ще викам, намали малко. Има човек в царството ти, в когото е духът на светия Бог. Ако има човек, който е пълен с духа на светия Бог, вижте какво се случва сега. От тук вижте, и в дните на бащите ти в него се намериха какво? Първо се намериха в него какво? Светлина. Какво искам да кажа? Човекът, който е пълен с Божия дух, той е светлина, където и да отива. Където и да стъпва. В каквото и да се намира, в него има светлина. Той няма как да угасне, той няма как да отпадне, той няма как да умре, той няма как да изостави вярата, няма как да бъде противоположното, няма как. Славата на Бога е върху него и казва, има един човек, аз знам, че в твоя дом може да се случват много неща, но ако един човек в дома е пълен с Божия дом, с Божия дух, той може да промени целия си дом, защото силата, която има в него, има толкова власт, че може да промени дома си. И атмосферата в дома може да се промени. Защо? Защото казва, има един, който има какво? Не човешкия дух, не е себеправедността, не че е добър, не че е нещо, не че е много кротък, а казва Божия дух. А там, където има дух, там има светлина на първо място. Ти можеш да огрееш онзи човек, който изобщо не може да пълзи, да ходи, паднал е, изоставяне, отблъскване, отхвърляне, дори може и да е сляп духовно, дори и да е направил паметник и да му се покланя. Ако ти си пълен с духа, ти ще му покажеш какво? Светлината. Има ли един човек в тази църква, който има духа на Господа? Има ли някой духа на славата? Раба се караманасия. Няма значение какво се издига около тебе. Има значение, ако имаш Божия дух, ти ще покажеш силата на Господа. Алелуя. Защото силата на Бога се показва чрез духът на Господа. Раба си караманасия. И чуйте какво казва. Първо, той има какво? Светлина. Второ, какво има? Разум. Тоест, човекът, който има духът на Господа, в него има разум, което никога няма да постави какво? На първо място нещо друго. Ако си постигнал, славата е за Господа. Ако имаш, славата е за Господа. Ако Бог те благославя, славата е за Господа. Ако ти си преуспял, славата е за Господа. Ако Бог те е помазал, славата е за Господа. Ако Бог те е издигнал, славата е за Господа. Ако ти успееш, славата е за Господа. Всичко, което правиш, славата е за Господа, защото ти си разумен човек. Неразумният човек, дори да има, той няма да си вземе повече. Както казва, 5 разумни, 5 неразумни. Те са били святи, но не са взели какво? Допълнително масло със себе си. Защо? Защото нямаха разум. А разумните не само имаха помазание, не само имаха призив, не само имаха успех, не само имаха благодат, но те взеха и за бъдещето си. Разумният човек
мисли за своето бъдеще. Разумният човек стои в своето бъдеще. Разумният човек вярва в своето бъдеще. Разумният човек, той издига Бога повече от своето бъдеще, защото Бог е неговото бъдеще. Халелуя! Рама Санта Кеас. О, да! Ако Бог е твоето бъдеще, ти ще знаеш, че освен Бог няма друг. Той е. Той е. И чуйте, малко по-надолу казва, разум, трета точка идва какво? Мъдрост. Святия Дух дава светлина, разум и мъдрост. Много хора казват, о, Божия Дух е върху мен. Да, но в него няма светлина. Как ще разбереш в човека, който няма светлина, дали Божия Дух е в него? Ако той не живее това, което говори, той няма Божия Дух. Ако той не е в светлината, той лъже себе си. Ако той не е разумен, защо разум? О, разума разкрива тайни. Тайни. Защо мъдрост? Мъдростта отговаря на тайните. Разума разкрива сънища, а мъдростта декларира реалността на тези сънища. Какво имаше Даниил? Имаше дарбата да разтълкува сънища. Но мъдростта, която има, той знаеше как да говори за тези сънища. И когато царят дойде при него, или обратното, когато той дойде пред царя, о, силата на духа му даваше откровение за това писано, което е било на стената. Ако ти имаш дух в себе си, той ще ти разкрие светлината, ти ще бъдеш светлина в твоя дом. Второ, ти ще си разумен човек. Какъв е разумният човек? Стои времето си. Разумният никога не бърза. Зимбил. Разумният никога не пребързва. Данаил чакаше своето време. Данаил беше началникът на всички тези мъже, гледачи, баячи, астрономи. Той е бил началникът на всички тези мъже. Бащата на Валтасаар, цар на Навуходоносор, го постави като началник на всички тези мъже. Всички му се покланяха, защото той беше най-мъдрия. Дойдоха, погледнаха, казаха, това не е за нас, това само Бог може да го каже. Дойде царицата и каза, има един човек. Това е Божия човек. Има ли Божий човек в твоя дом? Има ли Божии хора, които все още могат да издигнат дома си? Хора, които все още могат да стоят в пролома и да казват, о, Господи, може би моя мъж е зависи, може би моята съпруга, може би ние сме паднали в нещо. Но знам, че ти си Бог. И ти ще дадеш победа. Разумният човек никога не бърза. Той чака. Какво чака? Своето време. И вижте, тук говорим за две поколения. Бащата си отиде. Данаил беше жив. Сина управлява. Данаил дойде на власт. Отново. Не на власт, ми дойде отново неговото време. И след това му даде разум и мъдрост. За какво ти трябва мъдрост? О, ако ти нямаш мъдрост и Бог те издига на тази позиция да си началник на всички тези астрономи, гледачи, ти няма да можеш да управляваш. Защо ти трябва мъдрост? Ако Бог ти дава финанси, ако Бог ти дава фирма, ако Бог ти дава работници, ако Бог ти дава да управляваш, а ти нямаш мъдрост, ти няма как да устояваш.
ти няма как да стоиш. Защо? Защото без мъдрост ти ще се провалиш. На втория ден още ще се провалиш. Затова Бог казва, трябва да ти дам мъдрост, защото мъдрият човек, той е отлежал човек. Не е както едно момченце на 18, каквото му се фърчи, му се яде. А когато си на 35, вече не мислиш да зафърчила, а мислиш да седиш вкъщи и максимално да подредиш добре приоритетите си. Ако може от 20 евро да ги направи 40, ще е супер. Ако не може, седиш да не останеш без 20-те. Но ако си на 17, 220 няма да ти стигнат. Ще знаеш къде да ги настаняваш. Защо? Вече имаш план за тях. Работиш с мисълта, в събота да дойде да знаеш къде какво да направиш. Мъдростта ти дава да стоиш отлежал, готов, смирен, силен, под властта на Бог, да управляваш. И чуйте, мъдрост, като мъдростта на боговете и царете. Навуходоносор, баща ти, царю, го постави началник на врачовете, гледачите, халдейците, астролозите, защото превъзходен дух и знание. Чуйте сега, какво има в него? Защото превъзходен дух. След това знание, разум, тълкуване на сънища, изясняване на загадки, разрешаване на недоумения имаше в този Данаил, когато царят преименува Валта цар. Сега нека повикат Данаил и той ще открие значението на написаното. В него Божия дух даде всичко. Ако ти имаш духът, ти ще имаш всичко. Разум, знание, мъдрост, откровение, разбиране ще стоят в теб. И това ще те накара да чакаш. Времето си в него. Какво мислите според вас? Данаил ще каже ли написаното? Според всичко това, което чуваме тук за него, нямаше друг мъж на категорията на Данаил. И знаете ли, същия този мъж трябваше да бъде хвърлен къде? В гроба, заедно с лъвовете. От всички тези мъже, които бяха под неговия авторитет. Къде трябваше да влезне? В ровова, голяма яма, заедно с лъвовете. Но защо не са посегнали да изядат Данаил? Този велик мъж на разум, мъдрост. Защо? Чуйте, това е важно. Ще чакам децата да сяда, за да го кажа. Чуйте, това е важно. Има неща, които се побеждават с молитва. Има неща, се побеждават след молитва. След молитва. Някои неща се побеждават по време на молитва. Но някои неща се побеждават след завършена молитва. Еремия се молеше,
Бог го избавя. Моисей, Бог го избавя. Павел, Бог го избавя. Данаил се помоли и когато беше хвърлен, той вече не се молеше. Има моменти, когато ти побеждаваш не по време на битка, а преди битка. Той е бил 21 ден на колене и се молеше. След 21 ден идва отговор от небето и след това го хвърлят в рова с лъвовете. Той там, словото не описва, че той се молеше, а той се наслаждаваше на победата. И има моменти, ти ще се молиш и победата ще дойде. И когато ти излизаш, ти трябва да се наслаждаваш. Когато го вкараха с лъвовете, той не се молише и не казваше в името на Исус, нека да не достигне до мен лъвът, за да ми изяде. Не. Той влезна вътре и се движише и се наслаждаваше след лъвовете. Защо? Защото неговата победа беше там, горе в неговата стая. Има моменти в твоята стая, ти побеждаваш ситуацията, в която врагът ще те постави. Там в твоята стая ти побеждаваш и когато врагът те хвърля долу с лъвовете, ти вече не се страхуваш, защото ти се наслаждаваш в победата, която Бог ти даде горе в твоята стаичка. Не по време на църква. На църква тук победа не. На църква тук се наслаждаваш в Божието присъствие. Победата се случва у вас, когато си на колене и казваш на Господа: о, Господи, погледни тази, о, Господи, погледни тази нужда, о, Господи, погледни тази ситуация, о, Господи, погледни тази ситуация. Бог ти дава победа в твоя дом. И когато идва трудността, и когато идва проблема, ти вече се наслаждава. Защо? Дойде ти отговорът от небето. Данаил получи своя отговор. Къде? В стаичката, когато се молише. И когато трябваше да бъде хвърлен долу, той вече не се молеше, а се наслаждаваше. Седрах, Месах и Абедnego 7 пъти разгорещена, 7 пъти повече нажежена пеща. Преди това се молиха, но когато влезнаха в пеща, те не се молиха. А какво? Те ходиха. И най-великото нещо в тази случка е, че те са хвърлили 3 и един дойде, преобраз на човешки син, 4, който ходеше, за да се изпълни това слово. По 2 ги изпратих, 2 по 2. И те се движиха 4. И тогава царят, бащата на Валтасар, погледна и каза: този ли е, този ли е? Тези мъже ли са, които хвърлихме 3? Да, те са 3. Ама защо са 4? Защото Бог е бил 4-тия след тях. Какво искам да кажа? О, когато ти се молиш предварително, имаш победа, дори и в огъня да бъдеш, Бог ще бъде там с тебе. Халелуя! Не е нужно да се молиш, нужно е да ходиш. Има време за молитва, има време за наслада от тази молитва. Къде? В твоята стаичка. Не в църква. Вкъщи. Къде? Анди ти стая. Анго го офисис. Ando то холи. Някой в банята. Кой където му е удобно, там е бойното място. Халелуя! Завършваме. Къде бяхме, сидине? 13 тигри. 13. Така. Тогава Данаил бе въведен пред царя и царят каза на Данаил: ти ли си онзи Данаил от пленените юдеи, които баща ми царят доведе от Юдея? Чух за теб. Чуйте сега. О, много ми харесва тук. Това нещо много ми харесва. Точно тук. Като слушам това нещо за мен, този пасаж, става ми леко в душата и се наслаждавам много. Чуйте какво каза. Чух за теб,
че Духът Божий бил в теб. Чуй! Чух за теб, че Божия Дух е върху теб. О, когато някой звъни и ми казва, чух за теб, че само ти можеш да оправиш работите, да се помолиш. Вау, душата ми се отваря. Най-прекрасното нещо, което мога да чуя, някой да ми звъни да каже, чух за теб. Не за това кой си, но за това, че имаш Божий Дух. О, колко от вас могат да се радват тази вечер. Някой да им каже, чух за твоята молитва. Ангели да казват, както казаха на Данаил, чух за твоята молитва, но не можах да дойда, защото имахме битка 21 ден заради тебе. Имахме във второ небе битка, защото твоята молитва беше чута. Ако има хора, които тази вечер се молят и молитвата им достигна до Господа, искам да ти кажа, Бог чу молитвата ти. Той казва, чух за тебе, чух за тебе, чух за тебе, чух за тебе, чух за тебе. Чух, че имаш Божий Дух в себе си. Божия Дух в тебе. И той каза, чух за теб. Обичам този пасаж. Това ме накара да спа погледа си върху това слово. Чух за теб, че Божия Дух е в теб. И че светлината, разума, превъзходна мъдрост се намериха в теб. Вау! Виж какво имаш ти. Ти не си някакъв отхвърлен. Ти не си някаква просто така, която цял ден се моли, цял живот се моли и нищо не е станало. Не, ти имаш потенциал. Божия Дух ти дава власт и сила. Може би ти да не виждаш, но небето те познава. По-добре никой да не те познава. Небето да те познава е повече, защото ангелите, когато идват, те не идват при тебе просто здравей, как си, откъде си. Те идват и ти казват, о, здравей, жено, благодатна, благодатта на Господа е върху тебе. Ето Божия поздрав достига до тебе. Ти ще заченеш или ти придоби Божието благоволение. Божиите ангели, когато идват, те идват, както при Моисей каза, о, Моисей, събуй обувките си, защото мястото, което ти стоиш, е свято място. Халелуя! Когато Бог идва, той казва, Еремия, стани. Той казва на пророка Самуил, излез. Бог знае твоето име. Властите знаят твоето име. Не само демоните, но Бог знае твоето име. И ангелите знаят твоето име. Ти не си обикновен, обикновена. Просто не постигнала нищо и си бие главата. Не. Сестра ми да остане бебето, не е проблем. Ти си Божия благодат. Ти си Божия дъщеря. В тебе има Божия благодат. Завършвам. И ето доведоха ми мъдреците и дедачите, за да прочитат това писание и да ми обяснят значението му. Но те не можаха да ми обяснят. А за тебе чух, че си можел да тълкуваш и да разрешаваш недоумения. И ти, ако можеш да прочетеш написането и да ми откриеш значението му, ще бъдеш облечен в бегреница, златна огърлица ще се окачи около шията ти и ти ще бъдеш един от тримата, които ще владеят царството му. Чуйте, тогава в отговор Данаил рече пред царя, даровете ти нека останат за тебе и дай на други го наградите си. Божият човек, който има Божий дух, него не могат да го впечатляват даровете. Хилядите, милионите, те нямат власт над него.
когато имаш духа на Бог, вярвайте ми, преди да тръгна на тук за Германия, моя шеф отвори дивана си, върху когото седях всеки Божи ден. Той каза, знаеш ли къде са парите ми? Викам, да, знам. В банката. Да, вика, ама не. Когато бях никой, отидох при банката да поискам пари, за да си купя трактор, за което днеска имам, вика, 4. Тази същата банка не ми отпусна пари. Аз имах една част от нея, исках много малка част. Тя, вика, не ми даде. Днеска аз, вика, не й давам. Изправи се. Изправих се с моята съпруга. Дигни, вика, дивана. Когато вдигнах дивана, буквата Г, той е 30 или 40 санти висок. Целият пълен в пачки. Избягах с моята съпруга. Те нямат ключове в къщите, нито камери. Там колите не се заключват. Отворени стоят, така ли си директно? Или пък ключовете ще бъдат отгоре, върху огледалото. Да. Взех жена ми, избягах. Викам, Господи, ако стане нещо, да не обвинява човек. Не, вика, ела, не да бягаш. Не, викам, не искам да гледам. Представете си колко милиона. Цял един голям в буквата Г, пълен с пачки. 500, 100, 50, 200. Само големи банкноти. Нови. Вау! Точно тогава Бог ми каза, айде, време е да напуснеш. Когато ти имаш Божия дух, нищо няма да те впечатлява. Колкото и да имаш, каквото и да имаш, фокусът ти ще бъде Исус Христос. Какво каза пророкът? Давам ти всичките ти огърлици на метала и всичко. Не ме вълнува нищо. Аз ще ти кажа съня. И той му казва, понеже баща ти поради непокорството си издигна сърцето си, падна. А Бог показа милост на теб да бъдеш цар след него. Но ти не си се получавал от неговите грешки. Ето днес Бог ми казва, че твоето царство се дели на две. А ти ще умреш. Понеже не си чул, не си се научил. Не си се учил от грешките на баща си. И докато той говори, влизат двама царе, превзимат царството му и го убиват на място, докато Данаил говори всичко това. Той пада и умира, докато говори Словото, тълкува му написаното от Божията ръка. Всичко, което се издига повече от Христос, рано или късно ще падне. Ще бъде унищожено. Заради какво? Заради това, че се е похвалил. Не за нищо друго. Че изкара приятелите си на голямата си тераза и каза, погледнете какво имам. Внимавайте с кого и с какво се хвалите. Ама аз се хваля с добротата. Не си добър. Човек си. Но аз се хваля с пасторе. С нищо не се хвали. Павел казва, всичко считам за измет. Само Христос да придобия. Придобих Христос. Слава на Бога. Тогава как да се хваля? Хвали се с кръста. Кръста на Исус. Жив съм, ходя, благодарение
Искаш ли да се потопиш в Божието присъствие? Абонирай се за нашия YouTube канал.